Цветан Трифонов Марков от град Русе съм. За 63 години семеен, занимавам се с строителство, строителен техник съм. От няколко години имах проблеми с простатата. Трудно регулирани, болки, често ставани нощно време. Лечението, медикаментозното провеждах в град Русе, но с течение на времето размерите на простатата се увеличаваха и се оказа, че е необходимо вече оперативна намеса. Направих прегледи в Русе, но реших да направя прегледи в Хилклиник, за които научих от радиото, от интернет най-вече. Дойдох на преглед в Хилклиник преди доктор Георгиев. Останах приятно изненадан от сърдечността на целия екип на Хилклиник и след обстоен и задълбочен преглед решихме, че трябва да се направи операция. Операцията извърши доктор Санча на 31 август и за мое очудване на следващите нощи бях изписан. И то в прекрасно състояние, в добро здраве, в много добро настроение и кондиция. Имах чувството при престоя си, през краткия си престой в Хилклиник, че тук думи като неудобство, притеснение, болка са въобще непознати. Нито за момент не изпитах нито болка, нито притеснение. Просто бях очарован от условията, бях очарован от сърдечността на този задружен екип. Изненадата им беше твърде приятна. За това, че съветвам хората с проблеми като моя, въобще да не се замислят, защото тук е лечението на бъдещето.